И повече с момичетата, от които тази година има 6 деца, повече дали. 3 от миналата година Анабел, Илоана и Габриела. И миналата година правихме, които се спомнят, пъстри бабини квадратчета, сглобявахме на една купа, а тази година направихме ето тези кадри. Като идеята беше, децата са вложили в тези кукли. Куклите са, ще покажа само, по приказки. В случая ние монтирахме тази кукла, която е магарешката кожа на Шарло Перо. Четвърта приказката, които две кукли, подготвили лисата. Разбира се, те нямат ръце и крака, така наречените меки играчки, за да може децата вкъщи да ги използват или да преразказват приказките. И тук сме нагледили това, което моята скромна група е сътворила за няколко години, което сме показали. Те са повече направени. Синжирчетата и след това пълнещи, след това сме ги закачили на тази магарешка кожа на една принцеса. Аз съм донесла, тъй като му обещах, аз обикновено имам връзка с Горна Рибница, но имам връзка и с Габрово. За времето, в което съм Габрово преподавам, правя такива кукли по приказки, като тук идеята е децата, които са по-малки, да речем 7 до 10 години, за финната моторика, за така, тяхното по-детско въображение, за домашен театър. Първат си ръката, моторите ръкавици. Тук виждате една хубава мажосница, Лудия Шапкар, това е такова големи от Луис Карол, за страната на колесата, и една вещица миналата година, която се интересува някои присъстващите. Има в регионално-исторически музей в Габрово цяла изложба с такива меки наречени играчки по приказки и герои от тези приказки. Благодаря на организаторите. Надявам се, че така, с каквото можем допринасяме тази арт-резиденция вече на 15 години да става все по-популярна и да има и млади, желаящи наследници, казвам аз, които все пак това хубаво село, аз съм израснала тук, лятото си прекарвам, децата ми са израсли, много хората ги познавам, не им знам имената, но все така.